И здравейте хора, вие сте в моя канал TrollBG и днес ще играем с едно в едно срещу Мастърс. Не го познавам, аднах го в една игра. Сега ще видим колко е добър, казах му едно в едно код. Пускаме да го тестваме и сега ще видим кой е по-добрия. Предполагам сте забелязали легендарито. Така той ме краква. И това заболяване ме убил. Не го очаквах в игра, играше изключително зле между другото. Лека. Така. Един път го взехме, сега го чакаме да го вземем втори път. Уеснат супер. Не, на 2000 го остави. На едно е човек. Винаги го оставям на едно. Ако ме бие... А в игра беше изключително слаб хора. С сърч и столи. Няма какво да се мъча, в принцип. Трябва да го убия два пъти за това време. Лека. Лека Мастърс. Направо го в последните секунди код скъсах. Скъсах го. Сега ще му кажа Пайпър. Ау! О, левна хора. Това ще е нещото мега кратко видео, а от мене чао.